Изчакайте, момчета! Избързахме, но все пак за момчета имаш и купи и парични награди. Да, и имаме и специални награди, както виждате, за всички тях. В категорията те са предоставени от изгоримазани.com, верига магазини и сайт за продажба на хранителни добавки. Powerfood, най-големият производител на хранителни добавки, спортни храни, биохрани на територията на България. Фирма Powerfood е създадена през 2005 и вече 10 години разпространява продуктите успешно, не само на нашия, но и европейския пазар. И само не знам къде забегна, а ето тък му се изправя. Ето я госпожа Веселка Пенева, това е собственика на фирмата Powerfood. Моля ви, аплодисменти за нея. Категорията на 100 кг, те ще връчат специалните награди, обещавам. Благодаря, момчета, застехме ли всички? Да, те са връчени на следващите участници на 100 кг. Ако ги снимате още, да я свикаме ли? Веселка, заповядай за една снимка с момчетата. Както ви обещах по-рано, дами и господа, ще има пак възможност да се насладите на балет кабарет. Така че ги очакваме да дойдат тук пред нас. Искам да чуя вашите аплодисменти за балет кабарет. Хайде, започвам. Show a little more, show a little less, add a little smoke, welcome to the mess. Everything you dream of, but never can possess, nothing's what it seems, welcome to the mess. Where I am, something.
Хайде отново аплодисменти за Балет Кабарет. Така, докато подготвяме щангата, дами и господа, влизаме в категория над 100 кг. 190 кг, подготвяме щангата 175 кг. Явор Благоев, втори опит. 175 кг на штангата. Успешен опит. Ява Богоев, 175 кг. Очакваме Богомил Илиев, същата тежест, 175 кг. Успешен опит. Благодарение, 175 кг. Очакваме за втори опит и Милен Стоянов, същата тежест. Милен Стоянов, 175. Дай, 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 помагайте всички! Дай, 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 дай! Неуспешен опит. Подготвяме штангата. 200 кг. 200. Ангел Кирилов, втори опит, 200 кг. Ангел Киров. Не, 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 не. Чета, грешите. Ангел Киров, втори опит, 200 кг. На штангата. Хайде, аплодисменти всички, успешен опит. Ангел Кирилов, 200 кг. Втори опит. Така, подготвяме Явор Благоев, 195 кг. We'll be right back.
Бутай, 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 бутай! Е успешен Яро Багоев, подготвяме штангата. 180, Богомил Илиев. Участници в категорията над 100 кг да заповядат тук отпред за награждаването. Заповядайте момчета тук отпред. Паричните награда и купата ще бъде връчена от майстор на спорта Иван Милков от спорта и клуб Киборг. Така, на четвърто място Милен Стоянов. 165 кг. На трето място Явор Благоев. 175 кг. На второ място Богомил Илиев, 180 кг. И безпрецедентно на първо място Ангел Киров, 210 кг. Още ви дъжигавам, наградите се връчват от майстор на спорта Иван Милков, спортен клуб Кибор. Така, този път Веселка тук е, тук е. Хайде и специалните награди, момчета. Ще си получите специалните награди. Тя ще ви ги връчи Веселка Пенева, собственик на фирма Павърху. И Станимир Женков, собственик на Вирига магазини и Сгори мазените. Така. Това са две от най-добрите фирми, но Павърху е фирмата, която е на първо място по разнообразие на асортименти, през повечето производители на българския пазар. Така, за кой ще връчим микрофона? Здравейте, огромна чест е за нас да бъдем тук. Спортните прояви винаги са нещо много красиво и много хубаво. Не трябва да обясняваме да кажем име за фирмата си, но това ще се направи аз. Фирмата Павлов е уникална за българския пазар. Към момента няма производител да крие хлебодобавки в България, да произвежда хлебодобавки с такова уникално качество и с толкова дълго време. Искам да ви представя новия продукт на Powerfood. Това е Devil's Pump. Devil's Pump е форма от така наречените азотни бустери. Към момента няма аналог направен с такава, да работи с такава сила и мощ. Devil's Pump е подходящ за, както за хора, които правят аеробни спорта, така и за атлети, които се занимават с тежка атлетика. Подходящ е дори и само като обикновен енергетик. С голямо удоволствие ви представям Devil's Pump на Powerfood.
уникалната формала за българския пазар, който няма аналог към момента и над дали скоро ще бъде направен това. Благодаря за внимание. Да, Бодислет, и това, което си обещахме по-раничко, сега започва. Ще помоля публиката, каза ми, че ще има игра с публиката. Някой вече знаят от предни години. Играта ще бъде дигане, брой повторения, дигане 100 кг от лежанка. Всички, които искат да се запишат в състезанието, да заповядат тук при нас на масичката. Значи най-голям брой вдигане на 100 кг от лежанка. Така. Състезателите, знаете, че след като свършим с публиката, ще има и за вас състезание същото, така че можете и вие да се записвате. Но първо с публиката. А, вече имаме един кандидат. Хайде! Давайте по-смело. Ето го и втория. Там нещо да пробва. Наградите са сериозни, хайде! Хайде, започваме да броим. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 34, 35. Анастас Иванов, като машина. Така, ще помоля Анастас направо да остане за награждаването. Ето го, да, пристига той. Христо Танев. Ето място в 10 повторение. Роман Владев. Получаваш парична награда. От Миро и на второ място 21 повторение Христо Станев. И на първо място 35 повторение Анастас Иванов. Виждате, че имат специални награди от собственика на фирма Powerful. Така, снимки за момчетата, ако искате. Така започва играта с състезателите. Хайде сега за състезателите. Така, очакваме още от участниците да се запишат. От тук имаме 4-ма записали се вече. Упражнението ще бъде същото. Едно, две, три,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 38. Аплодисменти, благодарим, 38. Очакваме Кирил Михайлов. Очакваме и последния ни участник Кирил Михайлов. Ето още един от шампионите ни. Четиридесет и три бяха. Така ще поволя всичките очи. Така, четвърто място е Христо Желев. Тридесет и три вдигане на 100 кг плежанката. На трето място Ангел Киров. Не, Богомил Илиев на трето място. Грешката е моя. Съжалявам. 38. И Ангел Киров 39. Кирил Михайлов 43. Аплодисменти за тях. Веселка пак е приготвила тук едни награди. Естествено, фирма Power Food. Благодаря, момчета, още веднъж бяхте страхотни наистина. Така. Сега е време отново да посрещнем нашия красив балет, естествено. Надявам се, че сте готови да ни посрещнем. Надявам се, че и балета не е готов. Айде! She comes to the club looking for a good.
Малко по-дължа, мило да видим, че е по-милата, че е тръсти. Okay, girls, let's show them how it's done. It ain't over till we say, and we've only just begun. Let me hear you say, yeah! Аплодисменти още веднъж за Балет Кабарет. Така, аз още искам, още един път искам да благодаря на община Созопол, спортен клуб Кибор, спортен клуб Олим, защото без тях няма да се случат тези неща. We'll be right back.